Правим намаление на този модел месомелачка, който предлагаме с мощност 2200 вата. В момента я пускаме само на 60 евро. Месомелачката е подходяща както за мелене на месо, за правене на домашна кайма, така и за пълнене на наденички, така и за мелене на зеленчуци. Идва си с най-различни приставки, 2 за мелене на месо, по-ситна и по-едрена, и няколко за пълнене на наденички. Използва се изключително лесно, но въпросът, който най-често получаваме, е лесна ли е за разглобяване и за почистване, и затова сега ще ви покажа колко лесно и бързо се разглобява. Изключително лесно се почиства, само трябва да дръпнете от тук, за да освободите, изкарвате и от тук вече всичките елементи супер лесно и бързо се разглобяват. Само като върнете от тук и си излиза всичко и почиствате изключително лесно. Всички метални инструменти и елементи, които виждате, са изработени от висококачествена неръждаема стомана, което гарантира дълъг живот на уреда и безопасност на храната, понеже знаете, че минава през качествени материали. Оборудване както с бутон за включване, така и с бутон за обратно въртене, който се използва в случаите, когато случайно може да заседне месо по пътя, когато започне да се върти наобратно, изключително лесно и бързо излиза. Както ви казах, 2200 вата и само в момента на 60 евро. За поръчки може да ни се обадите.